Уважаеми зрители на телевизия B1B Action, връщаме се отново на терена в спортен комплекс Гетсби с началото на четвъртата среща от нашата програма между съставите на НФК Макао и НФК Пекарни Чочо. Виждате отново съдийския състав в лицето на Красимир Николов и Николай Демиров. Стартовите състави на двата отбора. За зелено-белите от Макао, Никола Петров, Стилиан Коцилев, Стоян Димитров, Теодор Иванов, Николай Ненков и Димитър Ангелов. За тима на Чочо, вратар Веселин Русев, пред него Мирослав Ангел, Стефан Бончев, Билюр Мустав, Атанас Алексиев и Деян Давидов. След толкова много голове, които паднаха в предходния двубой между Волов и Балерини, какво можем да очакваме от сблъсъка между Макао и Чочо? Ето го и първият удар в този матч. Отправен от страна на Ангелов, право в обятията на Веселин Русев. Двубой на долната половина на класирането в първа лига. Между два отбора обаче с много голям потенциал. Тимове, които могат да объркат сметките на всички фаворити. Макао до момента с 6 пункта в своя актив. В последния си матч се изпомняте много неприятна загуба с 1-3 срещу Сот Диаси в един равностоен сблъсък. Чочо пък грубо крушира буквално срещу Волов с онова 1-9 в предишния шести кръг. През миналия сезон 3 пъти играха помежду си тези два състава. 2-1 за Чочо с головете на Билюр Мустафов и Деян Генчев и попадението на Иво Богданов за зелено-белите. Впоследствие 6-2 за Макао, когато Димитър Ангелов и Цвятко Цветков записаха по 2 попадения. А Николай Цвятков и Ивайло Иванов добавиха по 1 гол. Атанас Алексиев тогава вкара 2 попадения за Чочо. 2-1 пък завърши последния сблъсък между тези два съперника, когато Стилиан Коцилев, менеджера на Макао, виждате тук Давидов с първи сериозен пропуск в този матч, на цел екип, десния страничен стълб на вратата на Макао. Нямаше никаква възможност за намеса тук стражът Никола Петров. Автогол пък на Стилиан Коцилев в онзи матч бе единственото попадение за Чочо. И съответно последното такова във вратата на Никола Петров, също този съперник. Тук Ангелов сега подава към Ненков и първият гол в този матч е факт. Ангелов открива в тази трета минута 1-0 за Макао. Виждате отново комбинацията между Ненков и Ангелов. И абсолютно необезпокоен Димитър Ангелов открива резултата. Трета минута, първият гол вече е факт. Давидов сега опитва да намери добра възможност. Малко обаче напред без застанал Билюр Мустафов. Многов удар все пак в полза на червено-черните. Пас на втора града. Петров обаче лови уверено. Въпреки едва 6 точки, които имат в актива си Макао, те могат да се похвалят наистина с забележителна отбрана. Едва 9 гола тук спасяване на Петров. Именно Никола Петров е с голяма заслуга и за тези едва 9 попадения в неговата мрежа. За 6 мача до момента през сезона. Тук отново спасяване на Петров. Негов удар в полза на Пекарни Чочо. Каспас. Успя обаче Мустафов да овладее. Бончев отново ще изпълнява. Късо подаване към Билюр Мустафов. На добра позиция. Се озова състезателят на Чочо. Това беше Мирослав Ангелов, но неговия изстрел бе избит и се озова ъгъл удар. Отново Ангелов. Вижда Давидов. Той задържа. Деян Давидов! Спасяване на Никола Петров. За пореден път блести стражата Макао. Само че намесите на Никола Петров в крайна сметка и тези 9 гола, за които ви казах, допуснати от него,
каквото и да прави Петров, Макао е спечелил до момента едва два пъти в този шампионат. Хубаво спасяване пък на неговия колега Русев на отсрещната врата. Макао е с най-слабата атака до момента в шампионата, заедно с тази на Годзила. После гола се отбеляза и двата тима. Именно тези проблеми в нападение за зелено-белите са и причина за ниското класиране в шампионата. Макао буквално губят своите мачове с по един гол разлика. Да виждаме тук, че Стилян Коцилев, играещият менеджер на Макао, се е появил на терена, за да помага именно в нападение за зелено-белите. Ненков връща назад. Петров с подаване напред не стигна обаче до Коцилев. Руси Петров опита с остър диагонален пас да намери играещия треньор Билюр Мустафов. Опит за дълъг пас към Мирослав Ангел, който се бе включил отдясно. Пекарни Чочо предпоследен към момента в класирането с едва 3 пункта. Тук Ангел умело се бори. Само вдясно е Коцилев. Ще се възползва ли тук? Не успя да се използва по най-добрия начин Теодор Иванов от създалата ситуация. Тъч в полза на Чочо Билюр Мустафов. Размине се обаче Деян Давидов с подаването по земя, насочено към него. Но от страна Билюр Мустафов. Стилян Коцилев подема атака отдясно. Руски Петров. Аз по въздуха, тук Русев се намеси и изчисти. Петров отново. Николай Ненков. Теодор Иванов се бори. Гардиране обаче от Мирослав Ангелов, който задържа, но само временно. Тъч в полза на зелено-белите от Макао. Теодор Иванов с бързо подаване към Ненков, който асистира за единствения гол до момента в този матч. Измъква се тук Билюр Мустафов и ново спасяване на Никола Петров. Право в тялото на Петров насочи своя изстрел. Билюр Мустафов. Мотора на Пекарин Чочо, чието отсъствие в предишния матч се усети. При онази загуба с 1-9, за която съм сигурен, че Чочо не иска да си спомнят. Изстрелът на Бончев бе изчистен. Но от отбраната на Макао, а Колю Илиев се е появил в игра с своя номер 10, отново спасяване на Никола Петров. Колю Илиев, който неминуемо ще внесе свежест в атаката на Пекарни Чочо. Именно сега той пресира Коцилев. Хубаво се измъкна от ляво по атаката. Какво се случи тук? Има претензии Руси Петров за нарушение. Ненков обаче получава отдясно. Тъджо в полза на зелено белите. Не, напротив. За Чочо. Голмайсторът Ангелов изчака включването на Коцилев. Той се засилва. Но не му стигна терен, за да завърши по най-добрия начин подаването от страна на Ангелов. Алексиев. Пазва център към Деян Давидов. Голата машина на Чочо, който обаче имаше друга идея за завършването на тази атака. Колю Илиев не влезе по най-добрия начин. Теодор Иванов. Стилян Коцилев. Отново Иванов. Пас по земя към Руси Петров. Стилян Коцилев. Тук обаче много лошо се позиционира Ангелов. Атанас Алексиев подема контратака за Чочо. Опита обаче самостоятелно да завърши и то с неуспех. 1-0 за Макао след 9 минути игра. Много важен е този сблъсък и за двата тима. Опит да се откъснат от долната половина на таблицата. Контра сега за Чочо. Давидов дали ще стигне от топката. Това и направи Давидов. Успя да се измъкне от опеката на бранителите. Опита обаче да подаде към Колю Илиев, вместо да завърши самостоятелно. Може би точно това трябва да направи Давидов. Тук сега Петров загуби. Ненков.
Пас на втора към Куцилев и 2-0. За Макао, какъв завършек на тази контратака. Виждате, паса на Куцилев като поконец към Ангелов, който вкара втори си гол в този матч. 2-0. Минутата е 10-та. Голмайсторът е познат Димитър Ангелов. 2-0 за Макао срещу Пекарни Чочо. Колюлев сега успя самостоятелно да премие през Ангелов. Държи отново Илиев. Връща към Атанас Алексиев. Той подава към своя съотборник Господинов, който се е появил в защита. Алексиев търси Давидов. Тук има гол, но няма гол, тъй като Ники Демиров сигнализира за напуснала топка по-рано в атаката за Чочо. Иначе реализира там Колю Илиев. Получения пас. Навременен сигнал обаче от страничния рефер Ники Демиров. Така че попадението не е зачетено. Тъж в полза на зелено-белите от Макао. Голмайсторът до момента Ангелов остави изпълнението на Стилян Куцилев. Асистента за втория гол на Ангелов. Куцилев с остър пас. Това се включи Руси Петров в предни позиции. Блокиран обаче от Мирослав Ангелов. Руси Петров ще изпълнява. Негов е в близост. Негов се освободи добре. Върна Руси Петров. Ненков овладява. Загуби обаче сблъсъка с Мирослав Ангелов, който подема контратака, която продължи секунда и половина или някъде толкова. Владение отново за зелено-белите от Макао. Теодор Иванов разигра там с върнали се в задни позиции Ангелов, който обаче не намери топката по най-добре начин. Колю Илиев се хвърли тук. Няма обаче сигнал за дуспа. Руси Петров успя да спечели това единоборство. Имаше претенции Колю Илиев. Строполи се на тревата. Но сигнал не последва. Припомням ви обаче, уважаеми зрители, тук системата за видеонаблюдение ВАР не е в сила. Така че няма възможност Колю Илиев да успори първоначалното решение на съдийския тандем Краси Николов и Ники Демиров. Контра отново за Чочо. Алексиев получил подаване от Господинов. Но тук обаче се с атаката на Пекарни Чочо. Странично подаване. Ненков връща към Стилян Куцилев. Много ключови намеси на вратаря Никола Петров пред тази първа част. 1-0 за Макао. Страхотни спасявания на вратаря с жълто-зелена фланелка. И голяма заслуга за това Макао да води с 2-0 към момента. Остатът съвсем спокойно можеше да бъде, например, 1-1. Нова контра за Макао. Удар по земя. Русев ще изпълнява от своята врата. Ще търси паза в страни. Ето свободен Алексиев. Той разигра в центъра с Илиев. Атанас Алексиев освободи се добре от Ангелов. Намери появява се в игра Никола Николов. Лошо второ докосване обаче за Николов. Тъж в полза на Макао. Ненков разиграва в дясно с Куцилев. Той ще стреля. Кълбото рикошира до в тялото на Алексиев и се озовава в тъч. Куцилев. Пас по земя. Хубаво разигра си Иванов. Ангелов обаче не успява да се изпред топката. Николай Ненков върна назад чак до Никола Петров, който връща в предни позиции. И е голф удар в полза на Пекарни Чочо. Отново поглед към класирането след изиграните до момента 3 двубоя от програмата на седмия кръг в първа лига. Интригата се завръща в челните позиции, както разбира се в златната среда на таблицата. Волф с изненаващия успех срещу Балерини с 6-4 се изравни по точки именно с Балерините, като те делят 5-6 място. Така за Чочо Алексиев опита да намери в наказателното поле Ангелов. Отново Ангелов.
Връща назад към Господинов. Николов е сам в дясно. Алексиев обаче не разигра с него. Намери вратаря Русев. Отново Алексиев в притежание на топката. Намери Господинов. Лоша навес обаче Господинов. Контра за Макао. Руси Петров. Връща назад. Там е Ангелов. Стреля Коцилев. Много неточно за играещия менеджер на зелено-белите. Който сега се обяснява нещо със своите съотборници и по-конкретно с Слави Хаджиев. Имаха някаква комуникация. Ненков. Господинов се бе втурнал в предни позиции. Да, Кирил Кирилов, който се е появил в игра, овладява. Разиграва се с Ангелов. Слава в полза. Червено-черните 5 минути до края на първата част. Чочо трябва да търси задължително попадение. Минимум едно, за да се отегли по-спокойно в търсене на гол или два през вторите 20 минути. Победа, която би откъснала Чочо от незавидната предпоследна позиция, към която се намират тези момчета към момента. Наистина някои много впечатляващи мачове изиграха Чочо през този сезон. Двобой, където бяха наистина буквално на косъм разстояние от поне точка. Примерно си двобой срещу ЦСКА, когато тук Русев се намеси много красиво с глава. Нетипично за вратар, при това в рамките на неговото наказателно поле. Онзи двобой с ЦСКА, в който червено-черните загубиха с 1-3 след обрат. Водиха пекарите в известен период от мача. Опит за контратака сега от страна на Чочо. Николов стреля. Неточен изстрел обаче за осмицата. Атака сега за Макао. Но пробива на Иванов, свърши в нищото. Кирил Кирилов. Ангелов обаче не получи топка. Шут в центъра. От страна Теодор Иванов и да го удар в полза на зелено-белите. Коцилев не бърза с изпълнението. Изчаква преподредбата на съотборник си. Ненков потърси съотборник на втора града. Нямаше такъв обаче. Аут в полза. Знаете, има на Чочо. А тук има сигнал от страна на Ники Демиров за тъж в полза на Чочо. Кирил Кирилов. Аз напред към Господинов. Трябва да свалят топката на земята задължително. Подобни балонни разигравания. Съм сега, че доведе до нещо, макар че доведоха в случая и само за кратко. Илия загуби топката в центъра. Дясно свободен Коцилев. Опита да повтори упражнението с Ангелов от втория гол. Не се получи обаче. Това е греда. О, каква опасна ситуация. Отлична стрелкова позиция за Валентин Господинов, който нацели левия страничен стълб. Гредата за втори път помага в рамките на този матч на Никола Петров. Тъжва в полза на Макао. Ненков. Надиграва се с Кирил Кирилов. Намира Иванов. Иванов отново стреля. Е точен шут. Доста на шестицата. 2 минути до края на първото полувреме. 2 гола преминава до момента за зелено-белите. Митко Ангелов точен в 3-та и 10-та минута. А Чочо се опитва с владение на топката и постепенен натиск да върне поне един гол. Господинов, който преди малко на цели града, разиграва към Илиев. Не задържа Илиев. Насочва към Ангелов. Той към Кирил Киров. Дълъг пас. Позовава се на добра позиция Николов. Право в ръкавиците обаче на Никола Петров. Скъсия гъла вратаря. А тук Ангелов или Русев. Ангелов сега е възможно за празна врата. Това е аут. Невероятен пропуск. Беше наистина много малко раздели Ангелов от това да оформи хет-трика си. Само за едно полувреме. Николов, който бе фаулиран малко след центъра. Добра възможност за пекарни Чочо. При едно умело разиграване. Тук Красимир Николов ще декорира за първи път състезател в този матч. Това е голмайстор Ангелов,
който се опитва да разиграе топката излишно и да върне фала назад. Илия стреля. А фала ще бъде прибит, тъй като Ангелов излезе напред. Трябва да внимава Ангелов в тази ситуация. Защото днес видяхме вече няколко червени картона и като нищо още един може да се присъедини към мини колекцията на рефера, вдигнати днес. Така Илиев ще изпълнява отново свободният удар. Изпълни го по същия начин, малко по-точно обаче този път. Ангелов тук се с лошо връщане, Неков се озовава сам срещу вратаря, спасяване на Русев. Колю Илиев сега подема контратака. Колю Илиев подава към Никола Николов, който беше притиснат от бранител. Ангелов сега връща към Иванов. Какво ще направи Туслави? Хаджиев, пропуск. Господин се опита да организира контратака. Последни секунди за тази първа част. А това ще бъде и последният съдийски сигнал за първото полувреме. С две попадения на Димитър Ангелов в третата и в десетата минути. Макао се оттегля срещу Пекарен Чорчо с преднина от 2 на 0. Време и за старта на второто полувреме. Две попадения преднина за Макао. Също има на Пекарен Чочо. Две попадения на Митко Ангелов за трета и в десетата минути. Много спасяване на стража с жълто-зелен екип. Този на Макао. Никола Петров, големият герой до момента за зелено-белите. Нека ви припомня и пълните състави на двата тима в този матч. За Макао вратар Никола Петров и полеви се отборници Ивелин Маджаров, Руси Петров, Стилян Коцилев, Ивайло Иванов, Теодор Иванов, Слави Хаджиев, Николай Ненков и авторът на единствените голове до момента Димитър Ангелов. Имаше тук някакви спорове за високо вдигнат крак. Нови сблъсъци сега в центъра. Никола Николов бе отнесен на тревата. Иванов подновява. Странично подаване Руси Петров. Блокиран обаче от Кирилов. Съставът на Пекарни Чочо, Веселин Русев, Мирослав Ангелов, Валентин Василев, Деян Давидов, Кирил Кирилов, Валентин Господинов, Стефан Бончев, Атанас Алексиев, Билиор Мустафов, Никола Николов и Колю Илиев. Дълга резервна скамейка за Чочо, като обаче до момента не бива използвана по най-добрия начин. Бончев. Пас по диагонал към Давидов. Вижте как премина Давидов между трима. И бе съборен логично в опасна близост до пеналта на зелено-белите от Макао. Добра възможност да ви припомня. Още един матч ни остава от днешната програма на седмия кръг. В първа лига на НФЛ Варна непосредствено след края на този двубой ще стартира и срещата между Годзила и Сот Диеси. Бончев сега се засилва за изпълнение на свободния удар. Стреля директно, права стената, добавка. Никол върна топката. А какво ще направи тук Маджаров? Пропуск. Ивелин Маджаров се измъкна на изгодна позиция. Има обаче пострадал състезател от тима на Макао. Руси Петров се превива
Всичко е наред. Очевидно играта ще бъде подновена с притежание на Чочо Русев, разиграва в задни позиции със своите бранители. Никола Николов тук не успя да овладее по най-добрия начин. Господинов. Аз към Кирилов. Диан Давидов се върна. Отново пробива самостоятелно по съхотен начин Николов и спасяване на Никола Петров за пореден път. Той Слави Хаджиев бе блокиран. Бончев обаче не успя да завърши атаката. И аут успяха да отложат напрежението в своята половина Макао. Трябва да бъдат много внимателни за подобни грешки и опасната им близост до наказателното поле. Смяна, Алексиев се завръща в игра. Втори мисля, че Кирилов напусна точно така. По-офазивна смяна. Алексиев се отличава с по-атакуващ стил. Тъжов полза на зелено-белите. Неков с култовия прякор касата. С подаване в центъра. Иванов. Блокиран от Бончев, но само временно. Тъжов полза на Макао. Ивелин Маджаров ще изпълнява. Късо към Иванов. Хубаво копване към Маджаров. Той върна обаче. Не точно. Прав краката на Бончев. Много брак. В последните няколко разигравания не се получават повече от 2-3 точни паса, за който и до двата тима. Тук Ивелин Маджаров пресече топката. Русев обаче си възвърна притежанието върху нея. Подава от ръка към Господинов. Той пък беше пресечен от Слави Хаджиев. Много зелено-белите. Спасяване на Русев. Дали Хаджиев сега ще не прави добавка? Аут. Русев подновява веднага към Господинов. Към Алексиев. Билюр Мустафов се включва обратно в игра. Стефан Бончев. Именно към Мустафов. Пас към Давидов. Самостоятелен пробив отново за Давидов. Вижте как се включи. Аут. Никола Петров се бе хвърлил именно в десния си ъгъл. Кълбото обаче не намери очертанията на вратата. И атака за зелено-белите. Руси Петров на ху през центъра. Пресрещнат обаче от двама състезатели в червено-черни спортни екипи. Деян Давидов. Надълга се с Слави Хаджиев. Връща назад. А с топката е Билюр Мустафов. Се губи Господинов притежанието срещу Ивелин Маджаров. Бончев все пак в центъра. Давидов ще се възползва от тази ситуация. Между двама е Давидов! Отново греда! Какво ще направи сега Бончев? Пак с Давидов. Този път беше спрян предвидливо от Руси Петров. Пореден мал шанс за тима на Чочо. Нова греда. Не съм сигурен дали да кажа в актива или в пасива. Спасяваме тук на Петров. Топката буквално касана в обятията му. Ненков. Увладява вратаря Русев. Алексиев. Те си паскам наблизо намиращия се Бончев. Отново Алексиев. Крешка обаче в центъра. Ненков отнема към Маджаров и спасяване на Русев. Тук Бончев се бори за първа топка с Ненков, овладя и Билюр Мустафов подема контра. Опитва се да намери Алексиев отляво. Алексиев стреля от малък ъгъл. Премина обаче топката покрай лявата града. На вратата на Петров. Подовиха с тъч. Иванов върна към Петров. Ненков се разиграва отново отляво към Руси Петров. Изчиствено страна Иванов. Бончев пресрещна с глава. И отново Алексиев. Нарушение обаче в центъра срещу Алексиев. Свободен удар в полза на Чочо. Бързо подаване към Мустафов. Приключи обаче. С сигнал тази атака беше прибит фалът. Деян Давидов. Върна се доста назад, загуби топката Маджаров. Сега спас към Ненков. Давидов обаче поправи грешката си само временно. Тук виждаме Иванов, който се появи в игра. Маджаров. Към Иванов, който загуби и засуети се в тази ситуация. Деян Давидов сега възможност да подаде на скорост. Не намери обаче най-добрия завършък на тази атака Деян Давидов. И контра за зелено-белите. Ивелин Маджаров. Много добро влизане. От страна на Господинов. Само временно приключи
Атаката за Чочо с ъглов удар. Билюн Мустафов търси. Подаване към Давидов. Не успя. Не успя Мустафов. Не успя да насочи кълбото с точност. Към вратата на Никола Петров, който до момента няма работа през второто полувреме. Една града го спаси през тази втора част. Подаване тук в наказателно поле. Хубава намеса на Бончев в защитен план. Билюр Мустафов пазва в центъра по земя към Давидов. Маджаров протегна левия си крак и се намеси. Ненков. По земя към Иванов. Хубава намеса на Бончев, но само времено Иванов извежда Маджаров. Хубава идея, но лошо осъществяване. Русев пък тук побърза да изпълни тъча, намери тялото на Маджаров. Втори опит за странично подаване. Ангелов към Мустафов. Коро Юлиев, който се появи в игра, разиграва към Мустафов. Алексиев. Отново Билюр Мустафов към Илиев. Ангелов. Хубаво двойно подаване се получи тук. Ангелов в крайна сметка застана добре. Мустафов беше пресещ от Иванов. Опит за контратака за зелено-белите. Маджаров се отстранява в предни позиции. Отново той спасяване на Русев, който веднага подаде от ръка към Мустафов, който обаче самият той се ядоса. Много се ядоса Мустафов на лошия си пас. Грешките обаче е непоправима и тъч в полза на Макао. Пас напред. Маджаров сам. Добро първо и лошо второ докосване за Маджаров и възможност за Чочо Давидов. Извежда Ангелов на позиция. Крайно обаче разочароващ удар. Рикошира изстрелът на Ангелов в играч. О, нова греда! Не, наистина това е тотална липса на късмет за Чочо днес. Давидов лещен цели отново градата. Давидов се измъква много добре между двама. Тук бе запратен на земята. Има странично подаване. Мустафов връща назад към Илиев. Отново Мустафов. Ще стреля и Мустафов подава към Давидов. Той се разиграване към Ангелов и спасяване. Беше клекнано на първа града Никола Петров и просто лови топката. 10 минути до края на този матч. Лошо хвърляне от страна на Петров в опит да намери свой съотборник в предни позиции. И нова атака за Чочо Илиев към Давидов. Тук беше пресрещнат Теодор Иванов от Колю Илиев. Отново Илиев сега беше препънат. Стори се, че от Ивало Иванов. Именно на него е вдигнат картона. Виждате на повторението. Именно Иванов протегна крак. Препъна. Устреми се напред Колю Илиев и възможност за Деян Давидов, който обича да стреля от подобни ситуации. Никакви притеснения няма. Деян Давидов какво ще направи? Давидов дали ще разиграе с Алексия? Стреля Давидов! Спасява Никола Петров, който се протегна пред застаналия там наблизо Мирослав Ангелов. Именно Ангелов сега връща към Илиев. Илиев подава надясно. Давидов обаче не се възползва от паса. Тъж в полза на зелено-белите от Макао. Иванов остави изпълнението на Руси Петров. Тук Никола Петров с изчистване. Предпочете да изчисти вратарят на Макао. Русев подновява. Атанас Алексиев. Това е комбинация в центъра срещу Давидов. Илиев на добра позиция. Засуети се обаче. Трябваше да стреля по-бързо Илиев според мен. Той се пак в полза на неговия отбор. Ангелов връща назад към Билюр Мустафов. По-полезен ще бъде Мустафов в предни позиции. Преки това той е последен в защитата на Чочо. Тук буксира буквално на ръба на своето наказателно поле Никола Петров. Хубава намеса на вратаря. Ненков. Ще опитат Макао да заръжат топката Руси Петров. Лошо спиране обаче на Иванов. Страхотен взмах сега с Давидов, който ще пробива
Беше отнета обаче топката от Иванов и страхотна възможност. Иванов се устремя сам. Гол! 3-0 за Макао. Страхотна контратака за Макао. Вижте какво попадение на Теодор Иванов, който пое с едно докосване и с втория си удар нокаутира отбраната на Пекарни Чочо. Макао 3, Пекарни Чочо 0. Наистина много красиво организирана контратака за момчетата на Стилян Куцилев. И Чочо ще изпълнява центъра отново. Илиев се спас към Ангел. 3-0 за Макао, които струва ми се буквално затвориха този двубой, след като през втората част отстъпваха от към териториално преимущество и контрол на топката. Прибраха се повече в своята половина, което е логично преди таванса, който имаха. Няколко греди на вратата на Никола Петров. В крайна сметка, след перфектно организирана контратака, Теодор Иванов се възползва от пробива. Организиран от Ивелин Маджаров. Хубава асистенция на Маджаров. 3-0. Тук сега! Дали няма гол? Не! Топката срещне, струва ми се, не само горната града на вратата на Русев, но и страничния стълб. Очакваме след малко и повторение на ситуацията. Отсъден негов удар. Наистина много красива ситуация. Изстрел насочен от Ивайло Иванов. Ангелов сега връща назад топката. Контратака, Деян Давидов се устремява напред. Давидов ще завърши самостоятелно. Засуети се Давидов. И Иванов ще изпълнява този тъч. Пас към Маджаров. Пробив на Маджаров отляво. Пазва в центъра. Иванов не успява да стигне топката. Контратака организира отново Давидов. Давидов стреля по земя. Изчистено кълба от отбраната и Маджаров. Ангелов, прощавайте. Ангелов тръгна през, стреля. Спасяване на Русев. Много добра намеса на Русев, който запазва изоставането от 3 гола за своя отбор. Тук се опитаха трихово да разиграят в наказателно поле състезателите на Макао. Неуспешно обаче. А Чочо трябва да се хвърли устремно в търсене на гол. Ако иска да си тръгне с нещо от този матч, да спечели първа точка от толкова време насам. Давидов сега губи индивидуалния дуел с Иванов. Загубиха обаче топката и Макао. А Иванов сега, много лоша намеса на Иванов. Няма нужда обаче да се ядосва. Трябва да се обърне и да погледне към атаката на Чочо, която Ангел сега организира. Сега спас към свободния Билюр Мустафов. Давидов също е свободен. Разигра към Илиев. Ангелов отново. Няколко добри поредни подавания за Чочо. Алексия се включва. Беше фаулиран в гръб. Признава си за нарушението Теодор Иванов. Няма спор. Спрямо развитието на тази ситуация, прибързаха обаче Чочо с изпълнението. А тук това е гол. Страхотно попадение на Коро Илиев. Виждате. Никакви шансове не остави той на Никола Петров. Страхотен пробив на Илиев. И насочи топката по-брилянтен начин в опразнения десен ъгъл. Така и тригата се завръща. 3 минути. И 40 секунди преди края на редовното време. Макао 3, Чочо 1. Нарушение в атака. Чочо се разбързаха, тръгват отново в нападение. Илиев. Давидов хубаво измъкна топката. Иванов обаче със самочувствие разиграва. Копва над Ангелов. Маджаров сега. Лоша идея на Маджаров. Вместо да завърши, предпочете да подаде. Хаос. Лоши подавания. Ангелов овладява. Към Слави Хаджиев. Хаджиев разигра отново с Ангелов. Имаше съвсем друга визия за развитието на атаката Ангелов спрямо своя съотборник Ивайло Иванов. Деян Давидов. Илиев. Много Давидов. Обича да пробива самостоятелно. Да видим сега какво ще прави Алексиев. Спасяване на Никола Петров.
Удари се Петров лошо, но въпреки това извади топката. Буквално сантиметри. От това тя се озове в неговата мрежа за втори път. Много решително спасява Никола Петров, с което най-вероятно ще донесе трите точки на своя тим. Все пак има още около 2 минути и половина до края на този матч. Труват се в предни позиции Чочо. Илиев отново. Негов индивидуален пробив донесе единствения гол до момента за пекарите. Алексиев към Ангелов. Сбърка обаче Ангелов с подаването. Билюр Мустафов. Има сигнал на Краси Николов. Ще бъде върнато на изпълнението на тъча. Илиев подава към наблизо намиращия се Алексиев. Пресечен пас. От страна Ивало Иванов, Мустафов. Върна Алексиев, Илиев. Много Билюр Мустафов. Блокиран от Ангелов. Билюр Мустафов, засуети се там малко Мирослав Ангелов. Илиев сега тръгва от дясно. Опит за подаване центъра към Давидов. Измъква се Билюр Мустафов, ще търси ли някой в наказателно поле, пресечен от Теодор Иванов. И Митър Ангелов се опита да организира контратака. Приключва. Взе отрицателно време Стефан Бончев. Всеки момент ще навлезем и в последната минута на този матч. Никола Петров разиграва с играещия менеджер Косилев, който се е появил, за да заздрави отбранителния вал. Къде тръгна там Русев? Устреми се към левия си ъгъл Русев по някакви незнайни причини. Ако беше побързал Ненков, можеше да насочи съвсем спокойно топката в опразнената врата. Ненков сега много красиво подаване към Руси Петров, а там Слави Хаджиев не можа да се възползва от паса. Беше на добра позиция седмицата. 30 секунди до края на този матч. Мисията вече наистина невъзможна за Чочо, който ще си тръгне с поредна загуба в шампионата на Първа лига. Наистина много неприятно поражение отново за Чочо. Тук Петров с хубаво излизане, който обаче не успя да затвърди с качествен последващ пас. Да, виждам, че Краси Никола вече се подготвя за даването на последния съдийски сигнал. Преки това, нека да видим какво ще направи Алексей в тази ситуация. Нищо, ъглов удар. Ще остави това изпълнение най-вероятно Краси Николов. Центриране, Ненков чисти. Много битка в наказателното поле. Изчистено стена Руси Петров. Много Петров владе. Копва напред, дали ще завърша тук атаката Макао. Не се получи. Нова атака за Чочо Бончев към Алексиев. Виждам, че още малко ще остави Краси Николов да продължи играта. Дава възможност на Чочо за нова атака. Русе, висока топка, която срещна тавана, но това ще бъде всичко в този матч. Макао с успех с 3-1 срещу пекарни Чочо. Димитър Ангел с две попадения през първото полувреме в третата и в десетата минути. 3-0 направи Теодор Иванов с едно красива контратака в 33-та. Колю Илиев пък в 36-та оформи крайния резултат. Така Макао вече с 9 точки в актива си. Пекарен Чочо остава само с 3. А след малко се връщаме отново на терена с мненията на главните действащи лица, взети от нашия репортер Николай Сурдов. Менеджерът на МФК Макао Стилян Коцилев е до мен. Господин Коцилев, хубав матч, добра победа се получи за вас. Два гола на вашия съотборник Димитър Ангелов. След това получи жълт картон, но това е по-маловажно. Мисля, че се получи един добър матч за стандартите на футбола. Имаше доста атаки от едната и от другата страна. Както ни отбелязахме 3 гола, така и те в началните минути можеха да отбележат 3 попадения. Поздравявам отбора на пекарни Чочо. Добър отбор. Мисля, че момчетата доста постараха и добре играха. Докато бих казал, че за нашия отбор може би е един от най-слабите ни мачове, а победихме. В предните играхме добре и загубихме, което
е доста така странно. Но като цяло доволен съм от това, че вкарахме 3 гола безответни, само един не върнаха. Пак казах, не е добра играта и не е това, което желаем. Но пак крайна сметка, точките са най-важното накрая. Добър мач за Димитър Ангелов, постара съм момчето и това се увенчава добрата му игра с 2 гола. Глупав жълт картон, гледаме да изчистваме тези неща за напред. Но смятам, че следващите матчове тези неща ще ги изчистим и играта ще се подобри. Следващия матч също хубав, с отбора на балерини играйте. Да, аз казах, тук няма слаби отбори, щом са тук в първа лига, значи отборите са покрили някакви критерии и някакви изисквания. Виждате, сериозни отбори, няма слаб отбор, всеки отбор се бори за неговото, всеки си има някаква цел, гони си я. Балерини, примерно, виждате, днес загубиха от Волов, всичко може да се случи, любимец е първи. Така че интересно първенство, да, интересно първенство, което мисля, че така ще запази и до края и надявам се да стават още по-оспорвани двубойци. Благодаря, всичко най-добро. Успех. Тук сме с движещата сила в отбора на МФК Пекарни Чочо, господин Колю Илиев. Господин Илиев, нелек матч. Красив гол вкарахте. Не беше лек, съвсем тежък. Какво ще кажете? Първо честим победата на Макао. Мисля, че ние можехме да го вземем този матч. Видяхте, 3 гради имаме. Поне 2-3 положения, където не вкарахме само срещу вратаря. Получи се хубав матч. Нашия отбор игра добре, технично. Макао игра малко грубо. Така че ние се представяме добре. Аз съм доволен от този матч. В случая имахте и повече точни удари от отбора на Макао. Ами мисля, че като цяло движехме играта по-добре. Повече си подавахме. Те разчитаха на някакви контри, така прехвърлящи топки. Ние задържахме топката повече в играта. И имахме и повече удари. Пропуски много. Така че добре се представя. Аз съм доволен. Той матч съм доволен. Сравнение с предишния. С Волов. В случая градирате. Да. Вървим напред. Аз мисля, че този сезон, както на големия терен, бяхме първи сезон, се представяхме зле. Втория ги грамнахме. Мисля, че сега загряваме и втория сезон ще ги почнем всички отбори. Ще ви за какво става въпрос. Пак все по-добре. Да, все по-добре. Следващия матч също е хубав. С кой сме? Много хубав матч. С Одия си играете. Съседни сте в класирането. Ами този матч трябва да го вземем и трябва да бием за престиж. А и ние нямаме и много така добри мачове с Сота. Дано този матч се представим по-добре. Се нагърбим. Лично аз се нагърбя. Виждам, че като се нагърбя, нещата се получават. Видяхме и днеска. Успех желая. Всичко най-добро. Лека вечер.